нещо голямо нахлува Това няма смисъл. в кината. На картата няма остров. Котрета, каквото и да срещнем в джунглата, подготвени сме! Изобщо не сме подготвени! Бягай! Аз тичам! Аз съм булдог! Толкова си мога! Този август Диноостровът! Най-голямото откритие на света! Изумителен е. Внимавай! Хайде, котрета! Трябва да спасим острова! без патрул. Динофилмът. Не е честно! Ти ще бъдеш моят най-добър приятел! Динозавър! О, не! О! Спри! Добре, забрави! 14 август само в кината.